На фокус продължава за подкупите, акциите, пиара и проблемите във вътрешната сигурност на България, която отново отива на избори за пети път. На фокус е бившия шеф на Национална служба полиция генерал Васил Василев. Здравейте! Здравейте! Има ли бивш Ченге? Бивш Ченге може да каже за всеко едно Ченге, което е напуснало не по законите МВР. Не по законите? Да. Което е уволнено дисциплинарно. Значи той не е бил Ченге. Не може да го казваме, че този е Ченге. Значи при това положение остава си завинаги това да си... Който си е бил, той си остава завинаги. Той, който се е пречупил, не е. Не е моя колега. Тоест, вие не се почувствахте никога, въпреки колко ми време мина, откакто излязохте от системата? 2004 година. 2004-та година, след това отидох 6 години в парламента. Бех в комисията за сигурност в парламента. 18 години, почти едно пълнолетие. Слушахте ли отчета на министрите за края на мандата им сега? Между другото, между тях беше и вътрешния министър, но всички се хваляха с успехи. Какво мислите за това? Абе, Орчел, хваленето не ми е Силната страна и всеко хваляне трябва да се преглежда през малко по-друга призма. Нали си? Важното е толкова да не сме похвалбите, да извадим и да кажем истината. Това направихме, това не можахме да направиме, тук сбъркахме, за да оценят хората. Колко тежка ситуация според вас е сферата на вътрешната сигурност на България? Колкото тежка ситуацията в държавата. Значи много тежка. Тежка. Много тежка. Сега... Разпад на ценностите ли има? Разпад на ценностите има. Има го. И това трябва да го признаеме съвсем точно и категорично. Този разпад започна от много време. Не може да бъде удържан. Продължава си. Къде започна? Цен. Кога започна? И, значи сега да ти кажа, тая година започна. Не. Започна разпада, когато в обществото навлезнаха парите. Това е. Който иска да ме съди, да ми казва. Значи парите, когато навлезнаха, започна този разпад на ценности, на морал. Всичко започва да се измерва с пари. Защо това удари и Министерство на вътрешните работи? Защо удари полицаите? Няма как. Просто няма как да избягат от този... от тази обстановка. Сега, парите засегнаха и полицаите. Помниш на времето, говоря на ти. Да. Помниш на времето, полицаите масово работеха на 1, 2, 3, 5 места. Поради ситуацията и формирането на и ситуацията около професията им, те започваха да работят като охранители, като пазачи, като... Така беше, да. Така ли беше. И за да си докарат пари, системата не можа да предотврати. Не можа да предотврати, за да може да ги грабне и да не ги даде в ръцете на тези с многото пари. Видях. Само ще припомна една мисъл, казана от една голема жена за мене. Голда Меер. Петия министър-председател на Израел, който казва, ако искате да си направите държава, трябва да сложите на едно ниво корупцията и предателството. И предателите да ги гоните до девето коляно. Ако искате да направите държава, издигнете три професии. Лекари, военни и учители. Голда Меер, петия министър-председател на Израел. Как ви казвате, лекари, военни и учители? И учители. От тези трите, може би единствено, не са се обесценили в България отношението към военните. Мисля, че само то не се е обесценило, независимо колко тежка е ситуацията на българската армия. Така. Но да ви питам за това, видяхте ли полицаите преди малко, които гостуваха? Да, бели видях. Птици ли са в момента те? Значи, вижте, това трябва да бъде примера. Редки птици ли са?
Не. Не са редки птици. Сега, това са едни честни, изключително честни момчета, защото в този материален свят този сирийски гражданин, който е предложил това нещо. 10 000 евро. 10 000 евро и златен часовник. Значи това е нещо, в което човешката природа би се замислила. Но тези момчета не са се замислили и си свършили работата. А и този случай около Семерджиев, защото и там имаше пак 10 000 евро, излезе, че е бил предлаган на пътен полицай. Той казва, че не ги е взел тия пари, но след това някакси той се е измъкнал, Семерджиев. Какво ви кара да мислите в момента, в който чувате непрекъснато за това, че български полицаи са били замесени в това да го покровителстват? В това, че е имало чадър, дали в прокуратура, дали в Министерство на вътрешните работи? Малко тук така съм скептичен към приказката чадър. Защото как го наричате това? Безхаберието на полицаите, които са си не са си вършили работа. Това обаче е правено с определена цел. Дали е правено точно с определена цел, не мога да ти кажа. Или просто, както се казва, през ръка. Как се решава това? Според вас, Демерджиев добре ли отигра ситуацията с смяната на шефове на районни управления? Значи, ако искаш да направиш някаква реформа, той искаше да направи реформа. Реформа се прави, когато знаеш какво искаш да направиш. Краткосрочна, средносрочна. Няма време за дългосрочна. Значи, трябва да го реши сега, така, докато е още в служебния кабинет. Тези уволнения на началниците, аз не знам какво постигнаха. Според вас постигнаха ли нещо? Не знам, не съм в тая кухня вътре. Да знам, но според мене 70% малко не. Защо? Защото оня състав отдолу остана. Добре, горе махаме ги. Седемте началника ги махнахме. Тоест подбора, за който се говори много напоследък, че го няма, че е нисък. Аз много пъти в ваши студия съм го казвал. Пет неща има. Пет неща, които ако МВР се спазват стриктно вървите, МВР ще върви. Подбора на кадри. Казвал съм го, те нека да викат, като поп го казваш всеки път. Подбора на кадри, занемарен. Второто нещо, обучението на състава, възпитанието на състава, дисциплината и последното е контрола. На всякакви нива контрол. И Демерджиев говори за подбора обаче, че не е добър. Ма не е добър сега. На времето имаше кадровици, които те изучаваха до кътния ти зъб знаеха. Слагаха папката пред началника и той отговаряше кадровика за това какво е събрал, какво е наказал. А кога се счупи? Счупи се 90-те години. Пак времето на охранителите. Така да, ли? Да. Започнаха да влизат хора от всекакви категории. Когато един кадровик ти посочва, той се подписва и се знае кой те е назначил, кой е гарантирал горе-долу те. Дали те е изучил правилно, дали не е. Защото сега се изучава, сега се получава какво? Назначат го, след 2-3 седмици слага униформата, ако е униформен полицай, не е на работа 2 дена, слиза в кафенето, фащат го на место, ти вече си полицай, дай да оправим един акт, дай това, дай онова. И той почва да се вписва в тая среда, която не трябва да бъде. Почва да се вписва. Немците, като правихме за стех обучение, казваха така, че един полицай не трябва да бъде оставен сам 5 години. Не трябва да бъде оставен сам. Значи, вечно да е в колектива, докато стане полицай. Първите 5 години. Докато стане полицай. А кога трябва да излезе? На коя година? Откъде? От работата. А зависи само от много неща. Дали ще излезе. Може пенсиониране. От тогава да излезе. Но първите 5 години трябва да е... Значи трябва да бъде в колектива. А сега как е? Нали ти казвам как? Остават го сам. Остават го сам. Той на собствената му съвест. На собствената му съвест. Ма дали е само това обаче? Какво не става, ако обаче... Ако системата е корумпирана? Защото тогава... Още е смисъл с влизането си, той трябва да усвои неща, които са... Ако влезне в корумпиран колектив, той става като белата гарга.
има две възможности. Или да й отиде да каже не искам, или да се впише. Като се впише е загубен. Как може това да се реши според вас? Сърбът ли ви ръцете да се върнете? Не. Значи аз съм на 72 години. И ако взема да сърбът ръцете на такива като мене, още ще загубиме. Значи аз, каквото съм дал, могъл съм дал. Сега трябва да дойдат хора образовани. Хора образовани. Хора с морал. С изграден морал. Това нещо се постига, когато дигнеш професията. Както ти каза Голда Мейер, да дигнеш професия. Но не да я дигнеш от третия на втория етаж или едно, а трябва да я дигнеш материално. Този човек трябва да получава и един социален пакет, полицая. И да си го пази. И заплатата, и социалния пакет. Да го пази. Защото там, на другия свят, когато го махнат и направи някаква беля дивотия, целият социален пакет му се взима и той започва да връща бонусите, които му е дала държавата. Той затова го пази. Кажете ми, има ли ресурса българската полиция да се справи с мигрантския натиск? Проследихте ли тази така наречена акция Хавала? Не. Значи, този мигрантски натиск е от повече 2005 година. Горе-долу тогава почна. Европа и България го проспахме. Проспахме го. На времето имаше войната в Сърбия. Тогава имаше едно раздвижване на мигрантски маси, но не можаха да ни залеят. А тогава държавата и правителството направиха някакви стъпки това и не можаха да влезнат. Аз участвах в тази работа. И беха се приготвили много хора да влезнат. Нали? Но успя да се спаси тая вълна. Сега не успя. Европа не успя и ние не успяхме. Значи зеляни. Тази маса, която идва в момента, тя е, така да се каже, от друг свят. Друг начин на живот. Друго съзнание. Друг менталитет. Друг начин на живот. Ние не можем да се приспособиме. И? Какъв е? Ще ни залеят. Истината трябва да я кажа. Ако не се направи нещо много голямо, да бъдат спрени. Да бъдат спрени. Значи, какво направихме ние? Ние разбихме тая системата, че който минава на зелена граница нелегално, е да минава. На времето ги... като го комбинирате с това, че България за пети път ще има избори, как ви изглежда като край на уравнението? Казвате, ще ни залеят. Уравнението няма край. Бе. В този момент няма край. Ще дойде друго правителство, те пак ще минават. То, ако не се, ако няма една воля, която да каже, нали строихме ограда, направихме една ограда, те я срезаха, слагат стълби, минават и то минават с стотици. След това взимат стълбите и ги продават. Тоест по-тежки времена ли ни чакат в следващите? Да, не по-леки. Не по-леки. Сега, другото, което е, да, трябва да се знае, че механизма, който трябва да го съгласуваме с Европа и наистина и Европа да погледнат, че значи, то либерализъм, който имаме към тези емигранти, трябва да престане. Или ще се научи, ще се научат да отиват препускателните пунктове оттам да минават. Всеко минаване на границата е престъпление. След като е престъпление, тогава има наказателен кодекс, тогава има всичко. Сега го няма. На финала, това означава ли, че изборите ни отдалечават от Шенген и съответно ни отдалечават и от това да се реши въпрос с мигрантите? Сега, че скоро проблема с мигрантите няма да се реши. И това е финалното изречение. Кажете да, довършете. Направи се тази акция голямата. Хавала. Аз разбирам, като направиш нещо, да го пресечеш. Ако не можеш да го пресечеш, значи си пропилял сили и средства. За вас пропиляни ли са? Ако отново ги видиме в центъра на София дошли, или ако ги видиме, че ги превозват пак с автобуси, рейсове, камиони, още и самолети, не са и влакове, значи не сме свършили работа. Много ви благодаря, генерал Васил Василев. Гост на Фокус. Благодаря ви. Лек вечер. И аз благодаря за поканата.